Владимир Шопов, с когото миналата седмица дадохме началото на новата ни рубрика. Здравейте, добре дошли отново Здравейте, в студиото. здравейте. Първата тема, която ще засегнем, са новините от Общо китайското събрание на народните представители. Китай си постави по-скромна цел за растежа тази година от около 5%. Миналата година целта беше 5,5%, но видяхме какво се случи. Бяха постигнати едва 3%. Защо този път Китай изглежда малко по-реалистичен в целите си? Според мен първата причина е, че не желаят отново да изпаднат в тази ситуация, за която и вие споменахте. Така или иначе, по принцип, винаги имало съмнение за това дали официалните данни за растежа са точни и реално отразяват растежа и състоянието на икономиката. Така че, според мен, те предпочитат тази година по-скоро да бъдат предпазливи, по-консервативни, дори в известен смисъл да подценят растежа, защото при добро стечение на обстоятелствата пък ще могат, нали, да го надскочат. Но това е важен момент от гледна точка на факта, че всъщност това е най-така ниската прогноза от поне 30 години и много хора наистина я възприемат така като знаков, в известен смисъл, такъв символен момент. И не на последно място самите китайци, така висшето ръководство според мен, ясно си дава сметка с какви трудности предстои да се справя през тази година. Още буквално първите седмици след така цунамито от COVID, което помете страната, очакванията бяха, че едва ли не вече ще се намираме в така изблик от икономическа активност, растеж, търсене, въобще завръщане на тази нормалност, която те очакваха да видят, но така първите индикации са, че това не се случва. Така че това според мен допълнително ги е накарало да бъдат малко по-предпазливи. Но е факт и едно от интересните неща, което излезе между другото, е, че растежа за военни разходи е доста над средния икономически растеж. Това вече продължава доста години, да. Макар че сега така повече се обявява публично. При това, нека да кажем, че това са официалните данни. По принцип в Китай, конкретно по отношение на военните разходи, винаги се е считало, че реалните разходи са поне наполовина над официално заявяваните. Така че става въпрос за нарастване на инвестициите за отбрана от порядъка на 10-12%, говорим в реална стойност. Защо се увеличават тези инвестиции в отбрана? Това по принцип е тенденция от десетилетие. Китай много има да наваксва в това отношение, по отношение на ядрено оръжие, по отношение на... По принцип контекстът е малко по-широк. Последните преди 20-ти години всъщност китайската военна доктрина радикално се трансформира. Тя исторически винаги е била насочена навътре към сухопътните граници, тяхната защита. И това е понятно, разбира се, по чисто исторически причини. Последните десетилетия тази доктрина е буквално преобърната в буквалния смисъл на думата. И за това Китай трябваше да наваксва в военноморски сили, в ядрено оръжие. И така нататък. Тоест, това е една изцяло нова група от военни способности, които те всъщност сега активно придобиват. И разбира се, това много пъти е било коментирано. Китай през последните, да кажем, 5-10 години беше доста агресивен в моретата, които го заобикалят. Така че траекторията и посоката на движение очевидно е тази. Сега, между другото, има и се планират и нови инвестиции в по-ново поколение военни способности, свързани с киберпространството, разузнавателните програми, част от които, нали, бяха коментирани по повод на сваления разузнавателен балон и така нататък. Това е контекста.
Като споменахте и разузнавателния балон, той е свързан до някъде и с нарастването на напрежението между Съединените щати и Китай. Те втвърдиха тона си на фона на последните случаи, които дадоха поводи за нарастване на това напрежение. Министърът на външните работи на Китай Цин Ган предупреди, че стратегията на Съединените щати спрямо страната рискува да доведе до конфликт и обеща да продължи да реагира решително на постоянните според него нападки на Вашингтон срещу Пекин, а в необичайно директни думи президента си Цзинпин по време на конгреса обвини Съединените щати и Запада, че се опитват да забавят възхода на страната му в света. Докъде може да ескалира напрежението? Първо да кажем, че това е наистина безпрецедентно остър език, особено от страна на президента си, който обикновено не просто през последната година беше така малко по-внимателен, търсеше някакво възстановяване на отношението, но, например, в неговите речи много рядко можете да чуете толкова, да прочетете толкова внимателно, толкова директно позоваване на конкретни западни държави, дори на Съединените щати. Така че от тази гледна точка, наистина, нещата, които бяха казани през тази седмица, наистина маркират вдигане на агресивната риторика. Според мен това е реакция на няколко неща. Първото е, че в Пекин еднозначно вече са убедени, че много трудно може да бъде пречупена настоящата динамика на нарастващи конфликти. Те непрекъснато се умножават, виждате във все повече области. Нека да кажем и това, че западния свят през последната година и Съединените щати по-специално бяха изключително така активни в изграждането на или възстановяването или доразвиването на отношенията си със своите съюзници в целия пояс около Азия. Разбира се, войната в Китай, където очевидно Китай няма да има възможност да изиграе тази роля, която иска за себе си. Така че, според мен, случващото се и въобще езика и риториката, която сега чуваме, в някакъв смисъл просто формализира това възприятие за посоката на движение на отношенията между Запада и най-вече Съединените щати и Китай. И наистина това е притесняващо, защото до сега се считаше, че поне риторически двете страни така трябва да се малко по-предпазливи, малко по-сдържани, за да не се налива допълнително огън, както се казва в отношенията. Но очевидно този етап приключи, така че вървим към нарастваща конфликтност в тези отношения. И мисля, че това вече, особено след сегашната, приключващата тази седмица конгрес, е вече ясно и очевидно. Цин Ган спомена и нещо друго, че Съединените щати нямат право да критикуват възможността на Китай да помага на Русия във войната в Украйна, докато самите те предоставят оръжия на Тайван. Mm-hmm. Каква е ролята на Китай като поддръжник на Русия в тази война? Китай всъщност, в интерес на истината за мен, това е една от странно подценяваните големи теми на войната в Украйна, защото всъщност Китай доста помага на Русия. Помага по различни начини. Сега, естествено, фокусът е върху потенциалната военна помощ. Но Китай още буквално от първите седмици помага на Русия, на Русия по отношение на допълнителното отваряне на пазарите си, покупки на суровини. Освен това, двете страни доста активно си комуникират и руската страна непрестанно информира китайската страна за така отварящите се липси в резултат на безпрецедентните санкции, които са и наложени. Например, Китай снабдява с микрочипове, макар и от по-ниско поколение, които заместват тези, които не могат да бъдат внасени в Русия. Има вече така достатъчно подробно описани схеми, минаващи през Хонг-Конг, свързани с търговия. Разбира се, не трябва да подценяваме и така информационната подкрепа, която Китай осигурява на руската страна, разузнавателна информация. Има вече информация и за
резервни части на дронове, които се изпращат по посока на Русия. Но разбира се, това до тук мисля, че така се приемаше и се възприемаше като нещо, което е, да кажем, в рамките все още на нормалната политическа логика. Големият разделителен момент, разбира се, ще дойде, ако Китай наистина реши да предостави военна помощ. Дали това ще стане и начините, по които ще стане, разбира се, е много дълъг разговор. Но според мен през едните седмици и месеци това е реално така ключовата тема, която трябва да се трябва да следим. Поне за момента на мен лично ми се струва, че Китай няма да предприеме така политика на открита военна подкрепа, но нека да видим. Погледи към една друга интересна тема в Азия. Правителството на Южна Корея обяви план да разреши многогодишен конфликт относно компенсациите за южнокорейци, които са били принудени да работят в фабриките и мините, японски фабрики и мини по време на Втората световна война, както и за жените, които са държани като сексуални робини от японските войски. Планът беше посрещнат с недоволство от населението и опозицията в Южна Корея, но пък получи приветствие от Съединените щати. Кажем първо, в какво се корени този конфликт между Япония и Южна Корея? Да, това е един десетилетен конфликт. Той проистича, разбира се, от така дълги, сравнително дългия период, в който Южна Корея е била окупирана от Япония. В тези няколко десетилетия, разбира се, има различни оценки. Една немалка част корейци са били принуждавани или да работят за японски компании. Има една немалка група корейски жени, които са били принуждавани да... на практика са били превърнати в сексуални робини. Тема, която до ден днешен е изключително чувствителна за корейското общество. Всъщност това е корена на проблема. Сега, истината е, че съществуват доста опити за неговото разрешаване, макар че като цяло проблема, процесът върви доста мъчително. През 65-та година е подписано, има така двустранен договор, по силата на който са изплатени немалки компенсации. Корейската страна, по-специално, нали, никога не е до край, така и не остава до край удовлетворена от това разрешение на тогава на проблема. За японците пък те възприемат този договор и тези компенсации като крайна точка на дискусията. И периодично тази тема наистина избоява. Тя е една от причините. 2015 година имаше нов опит за разрешаване на темата. 1998 година пък японците се опитаха и предложиха така официално извинение, което пък се унеприе за достатъчно искрено. Тоест, това е един наистина такъв тлеещ проблем. Сега, големия проблем всъщност се появи 2018-2019, защото темата извън така политическите реакции доведе до сериозен икономически сблъсък между двете държави, всъщност който в момента все повече пречи и на двете икономики. И последното предложение е опит да се преодолее този икономически сблъсък и, разбира се, опит да се реагира на нарастващата несигурност, която и двете държави все повече, нали, притеснява се повече и двете държави по отношение на Северна Корея. Нали, успешен ли би бил този опит за Китай? Стопляне на отношенията? Ами аз мисля, че има вероятност да бъде по-успешен от предишните. Сега, формулата е много интересна. Тя, нали, предизвика веднага спорове. Всъщност, предложението на корейците е да се създаде публична фондация за допълнителни компенсации на пострадалите, които, нали, си даваме сметка, че са и все по-малко. Като по-голямата част от компенсациите всъщност ще бъдат изплатени, забележете, от корейски компании,
които пък в резултат на стоплянето на отношенията между двете държави, в известен смисъл са били стопански смисъл, са били бенефициенти от нарасналите възможности за търговия, за обмен и инвестиции в Япония. Японската страна пое ангажимент, макар и така доста с половин уста, техните корпорации също да се включат, защото тази формула очевидно не беше приемлива до край за корейското общество и веднага избухнаха отново протести. Така че според мен и японците ще се включат тук в изплащанията на тези компенсации. Поне така първите индикации от това, което виждам, ми се струва, че тази формула е относително устойчива. Но все пак нейната устойчивост до голяма степен се определя от така радикалната трансформация въобще на регионалната сигурност и на въобще континенталната сигурност и императива двете държави да намерят така по-близки и по-работещи политически отношения помежду си. Съединените щати бяха, да кажем, доста активни в търсенето на тази формула. И за това и приветстваха тези усилия, определиха ги като историческа стъпка. Да, и самия президент Байден го коментира, което беше ясен сигнал, ясна индикация, че Вашингтон очаква тук да бъде направена крачка напред. А пък още по-широкия контекст на случващото се между двете държави е, че по принцип Запада и Съединените щати по-специално наистина се опитват да укрепят и да разрешат всички стоящи на дневен ред остатъчни двустранни несъгласия между ключовите съюзници в региона. И традиционно Корея, Южна Корея и Япония, може да се каже, че в сравнение с останалите западни съюзници в Азия, са държавите, които са имали най-така трудни, тежки, двустранни отношения. Между другото, двете държави имат доста различно възприятие и отношение към самия Китай. Корея традиционно е доста по-предпазлива, повече така акцентира върху така стопанските, инвестиционните измерения на това партньорство. Така че и двете страни ми се струва, че ще трябва да извървят някаква част от пътя. Но от тази гледна точка мисля, че сегашното предложение има по-големи шансове за успех от предходните. Как би се променила ситуацията и отношенията в региона, ако те наистина подобрят двустранните си отношения, ако се отворят отново тези прекъснати икономически връзки през 2018-та? Ами аз мисля, че ще има директен ефект и то доста, доста бърз, защото нека да обърнем внимание на това, че и японците, и корейците вече започват така да търпят загуби от така, натягането на напрежението между тях от една страна и Китай от друга страна. Знаете, японското правителство така стимулира и една немалка част от японските компании напускат Китай. В момента търсят начини къде да се препозиционират. И от тази гледна точка корейците все още не са под същия натиск, макар че те всъщност бяха подложени на китайски натиск преди 10 години по друг повод, но в момента поне не са обект на натиск, но и там тази тенденция те трудно ще могат да я заобиколят. Така че всъщност от чисто икономическа гледна точка и двете ще трябва да търсят някакви работещи компенсиращи възможности за растеж и търговия. И във всички случаи двустранния контекст ще им помогне в това отношение. И разбира се, чисто политическия и регионалния аспект, за който споменах. Според мен по-преките ползи и по-бързите ползи трябва да бъдат търсени там. И най-вече бих казал по отношение на нарастващите рискове, идващи от Северна Корея. Даже не толкова според мен идващи от Китай в момента, но най-вече от Северна Корея. Там просто не може в момента да бъде намерена някаква работеща формула как да се спре ескалацията на напрежението.
Умишлено запазих темата, която днес бяхме определили като трета тема за четиристранния диалог за сигурността Клод за следващия път, защото тя също е достатъчно широка тема, която е много тясно свързана с тези регионални отношения, които има и с желанието на Съединените щати по някакъв начин да влияе върху тях. Така че и за нашите зрители правя анонс, че следващия път ще говорим и по тази тема. Много благодаря за това гостуване.